рано сутринта, когато бързам, около 8 минути се оправя, за да може да отида да ям. Къде падна ми обисата? Сега търсих, сега падна другата част. Добре, че не падна на земята. Просто ще скипна дъртанчето, които си бях наготвила. И да се преведем малко така в вид човешки. Това е интересувам преди всичко останало днеска. Малко не ми се мисли и с това действаме на Мики. Това ми е парфума за днеска, един италиански, така че не знам къде мога да го намерите. Взимам да ям и тръгвам за Даско. Какво мислите за моите деца и си хора? Отиват ли ми, не ми отиват? Не знам. Някакво смесено мнение съм с тях. Ама и така са мега яки хора. Ецак. Мега яки. Видите какво съм яка така? Не знам, няма представа дали ми ходят изобщо като ги сложа. Да, точно така. Много добре ми стана косата. Не знам. Много се дразна, че не мога да се намеря очила. Знам, че като ти е кръгло лицето, така да моето не е много кръгло, но сета. Не знам каква форма заема точно. Знам, че като ти е по-заоблено лицето, такива ти отиват повече. Обаче на мен има чувство, че нищо не ми отива. Не знам. Ви свалих, нарязах си месото и го вкусих. След малко картофите ще ги сложа в нещо като air fryer, не знам. Фурна с вентилатор по-точно. И там ще ги изготвя всичките работи. Тук съм си подготвила работите за чесновия сос и тук имам останало преди няколко дни. И като цяло, май това е, лаваша ми е вътре. Никакви зеленчуци няма, но мога да сложа киселни краставички, ще видим. Не знам. Да, това е сега. Светлината не е най-окей, качеството също. Изкъпах се и сега ще първо слагам на лицето всяка вечер. От този крем на булочка си слагам, защото почнаха да ми излизат едни странни обриви по лицето и след това си купих този крем, защото ми трябваше някакъв хидратиращ, понеже кожата ми се издушаваше, беше цялата напътна, сърбеше, щипеше, беше пеленат. И това е единственото нещо, което не знам дали ми е помогнал, но не ми прави никакъв проблем. Иначе мисля, че имах някакъв проблем с Нивея да си мажа на лицето, иначе ползвам Нивея, но за ръце. Не знам, не съм ходила на никакви доктори. Мали хора, смахнате си обиците днеска. Добре, тук съм, добре, моля. Да. Измих си лицето отново с
това на билка. Надявам се от него също да нямам никакъв проблем, защото нали сега като го ползвам, от доста време не съм получавала тези неща, които се получаваха за лицето. Но просто чух нехубави неща, точно като си го купих. И го бях ползвала съвсем малко и след това ми се получиха тези образи като цяло. Хора, исках да уточня, че продуктите на билка не са ми направили този проблем, защото аз го имам от началото на октомври, а ползвам билка от тази година. Март месец, мисля, че. И тогава разбрах, че причинявало много зачервявания и нехубави неща на момичета, които са го ползвали, и това е. Да. Така че не мога да обвиня, че билка са виновни за това, което ми се е случило на лицето, защото не съм ги ползвала, когато се е получил за първи път. Но не съм много гадно, защото даже ще вижте снимки, за да видите колко е трагично наистина. Но ако знаете от какво е, пишете в коментарите. Надявам се да не ви се случва това нещо, защото е ужасно. Много щипе и боли и всичко е ад. Не знам. Най-вероятно някаква алергия, но няма как да е сезонна. Мислехме, че просто ми е много студено, затова ми се изсушава кожата. Но то не е просто изсушаване, то е подуване, зачервяване, сърбеж и парене, щипене, нещо е такова. И направо ужасно. Това е, което исках да ви кажа. Ще ходя на кожен, мисля, че другия месец, надявам се. И за да видим вече наистина от какво е. Еми хора, това беше цялото видео. Надявам се, че ви е харесало. Ако е така, може да се абонирате, да харесате, да коментирате, да споделяте и така нататък. Може да ме последвате в Instagram и в TikTok. И ще се видим следващата седмица.